Здравейте, приятели! Няколко малки съвета, с които да подобрите своя кастинг или така нареченото замятане. Хубаво е, когато мятате и сте си избрали ориентирно от срещния край, винаги да следите тази точка, когато замятате. По този начин самото тяло застава в нужната дирекция към точката и замятането е много по-точно. Дясната ръка е единствено за насочване. Водещата ръка при замятането винаги е лявата, като издърпвате рязко към гърдите си, за да може да направите ускорение на самото замятане. Вилката и самото движение напред трябва да са точно когато тя е застанала в най-долната си точка и въдицата започва да прави обратна дъга. Това става единствено и само с много практика. Просто ще го усетите според тежестта на хранилката, според самата въдица, в кой момент обратното движение трябва да настъпи. Като винаги е хубаво мятането и да е съобразено. В смисъл такъв, когато ловите на някаква по-къса дистанция, не е нужно някакво зверско напъване. Е нужна една премерена сила, с която да замятаме. Дължината на влакното, което остава от върха, при мен е около 1/3 от дължината на въдицата. Залюляваме хранилката леко напред, даваме я назад и с лявата ръка издърпваме. Дясната е само водеща. Замятането е много лесно. Достигате дистанцията, която ви е необходима с изключителна лекота. По този начин не напъвате въдицата, съответно сте по-точни. Ако има вятър, винаги е хубаво мятането да е по-скосено и върха да е близко до водата. След като се приводни, направо може да го потопите под водата, за да може влакното максимално бързо да потъне, особено когато ловим на плитки водоеми, с плетено влакно, пък и не само. Самото влакно застава в работна позиция много по-бързо и ефективно. Надявам се тези малки съветчета да ви помогнат и да успеете да подобрите вашето замятане в положителна насока.